Сега ще ви покажа централният зеленчуков пазар в Банско, който работи всяка неделя. Това е централният вход. Преди време направих друго видео от страничен вход, но тук покрай Народното читалище Никола Вапцаров, аптека Марешки, Орово гнездо, минавате покрай едно заведение с една интересна гъбка и сега ще направим обиколка на пазара, да разгледаме какво има. Всяка неделя може да дойдете тук, през седмицата има само няколко сергии. Сергиите почват доста и преди входа. Може да откриете праскови, домати, краставици, пъпиши, чушки, млечна сладка царевица, ягоди. Така, влизаме в пазара. Тук баби продават различни вилки, сочни сладки круши за 2 евро. Повече неща са 2 евро там. Раз, бровинки, чушки, хубави домати, български розови, градински, 2,50 кг. Ето череши, голямо. Много често желаеш нещо и да ти го закръглят за цена. Тези круши изглеждат интересни. Бих си купил после. Сладки, сочни, 2,50. На кантари обясняват яйца. Тук продават ръчетове и от най-желаните неща – скарата. Кебабчета, кефтета. Повечето пъти тук има опашка. Миризмата е страхотна. Стига да не са вегетарианни. Казва се, че днес имаме 2. Не са 2, една е само. Това е опашка за малини и за бровинки. Грозди без семки, домати. Цените варират от 2,50, 2,30. Тук кайсиите са по 1, крушите са доста стари, мед, български чушки. Царевицата и тук е 60 цента. Това пише 1 евро на килограм. Тук имат боровинки. Добре. Грозде, тиквички, картофи. Имат си собствено производство, кашкавал и сирене, череши, дини, домати, липса 3 евро. Тук има друго место, където може да си купите храни, да хапнете на обяд. Пчелни продукти, мед. Тук продават и различни растения за дома и за градината. Череши, люти чушки, сливи, баклажани, краставици, моркови. Хубавото, че може да си избереш. Заслужава се, ако искате органични продукти, биопродукти. Тук е местото, имат доста ядки. Различни домати, маслини дори предлагат. Казах хора за смокини. Интересно дали ще открием смокини хубави. Плетени неща също има. Кози масло, извара. Тези боровинки. Blueberries. Фасол. Дини. Картофи. Селски домат. Млека, ириани. Продават и бори, винково вино, малиново вино. 3 евро. Тахан. Домати, дрян, ядки различни. Общо взето това е целият пазар. Направихме една обиколка. Ако желаете, както казах, всяка неделя може да дойдете и да си купите
каквото имате нужда. Това е за сега.